Днес ръководството на сините обяви, че досегашният помощник-треньор на първи отбор Асен Бокарев заема нова длъжност в клуба – менеджер и координатор на спортно-техническата дейност. Защо дойде това решение според вас на ръководството на Лески? Ама това въпрос не е към мене. А Спас Русев с вас не е ли говорил? Еми да, каза, че това така е решил, така е преценил и това мога да кажа към момент. Тоест няма да има спортен директор или Бокарев ще е такъв? Не, няма да има спортен директор от 1.1.2018. А вие ще приемете ли? Закрива се тази функция. Или това пост по-точно. Даниел Бурмиров все още не е взел решение дали ще остане в Левски, но продължава да държи част от акциите на клуба. А ще приемете ли да станете шеф на школата? Но... Въпрос на преговори. Как приемате вие тази рокада, смяна? Само аз си знам. Добре, акционери сте в Левски? Тези 20% какво стана с тях? Нищо, с мене са. Значи, вие все пак сте втори най-голям акционер в клуба. Още новини от Синия клуб може да видите тази вечер в предаването Спорт в обектива.